Гледаме посреде у нас по БНТ едно, където изненада. Имат технически проблем. Универсалната подсказвачка за водещи, наречена AutoCue, внезапно е спряла. А така! Затова водещият Марин Маринов е принуден да се консултира с листовете в ръката си. Присъединяването на България и Румъния към Шенген изглежда пак ще бъде отложено. Става ясно от интервю на френския министър на вътрешните работи Мануел Валс, чийто още от кореспондента на БНТ в Брюксел Владислав Велев. Брюксел, we have a problem. Ами това са рисковете на живото предаване, Зуек. С Брюксел ударихме града. Дано поне с Букурещ всичко е наред. С повече информация от Букурещ предава Стилиан Денов. Нито Брюксел, нито Букурещ. Явно режисьора на пулт не си пада по градове, започващи с Б. Абе, аз знам по какво ще си падне, ако Маринов го докопа. По гръб. И сам войнат е войн. Марин продължи да срича новините, видимо е досан. Ще видите малко по-късно информация за това нещо. Сега към отчета на правителството. Това е глас, който предвещава скорошен двубой. Водещ режисьор. А аз предвещавам, че ако и репортажа за правителството не тръгне, ще има принудителна оставка. Заедно с премиера в парламента бяха почти всички министри от кабинета, репортаж на Ирина Цонева. Не е сигурно. Пред депутатите. Разгере! След края на репортажа дойде и краят на мъките Маринови. Неусетно дойде време за спорта. Светия Брашова, здравей, Цвети. Неусетно? Този човек има железни нерви. Не е сигурно. Ама си иска да каже, здравей, Цвети, оправи се. Здравей, Цвети. Честно казано, Зоек, ако аз бях на мястото на Барин, щях да хвърля и листа, и папки, и да потърся работа в нова телевизия. Ще видите малко по-късно информация за това нещо. Сега към отчета на правителството. Ама колеги, не се работи така. Разберете, не се работи така, бе, колеги. Прав е Марин Маринов. Не се, какво е това нещо? Добре, че баш, бай, брадър, не чете новините, иначе много щеш да се изнерви. А, Зоек, той не е такъв човек. Той е душица, по-мечо. Шало, господарите! Ай, пускайте ма! Дам бай изплющя! Да. Готова, баш, бай, брадър, да. Колеги, не се работи така. Не могат хора се обажат по време на записа. Зле, не се работи така. Говори баш, бай, брадър! Няма пропусна! Давай изплющя! Баш, бай, брадър! Говори баш, бай, брадър! Чао! Чао, бай, брадърменто! Що чао бе? Пикинец, ще ходиш ли? Приостановявай макияжа и слушай каква мисика ще отпира убавец мамин. Хем да ми са джига рейтинг, що? Хем всички че гледат резила. Какъв резил? Аз съм мистър Бургария, при мене няма джиджи-биджи. Как си мистър, да видим дали мощ нарисува на таблото до тебе Бургария. Крачол. Само момент, да си сложим около очния крем. Ей, Гаргамел, остей таз помада и почвай да рисуваш карта на България. Данта продам за бяла рубиня, че много се търсят. Мисия, почни. Готов, Бределони. Така. Ой, дуй бе, перчем, не съм ти кал да рисуваш плочника, ба! Скузи! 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 Скузи бе! Зализам! Козата от нея си червя! Да вземи сега ми напишеш на картата гей сливница, дупница и полски тръмпеж! Така, сливница явно трябва да се пада някъде ето тук. Дупница, дупница, моменто. Ами тя трябва да е някъде, ето е тука. Пък полски тръмбеж. Аха! Е тука е уловката, нали? Полски тръмбеж го няма, защото как да го сложа, след като на картата няма Полша! Ое! Монаки бе, монаки ни с тия плещи глупости бе. Искам по-хубо се изложиш, поне колкото черната златка. Че да ми рипа рейтинга с историята, как си бе?
Фламинго? Уау, на времето бях много добър. Само един момент. Ако ми отговориш, значи е бедна ти косметиката кота чака. Грифон, пъстър. Готов съм, бай, фрателло. Снимай, снимай. Не ми се гологази тук да е флюорцо. Ам, слушай, кой ще питам. Моменто, моменто. Само, че малко ръбичко тука, но така по-концентриран. Нарича се орусяване на мозъка. Колкото да се кикерчиш, мозъка ти е толкова срус, че не можеш отлепи. Отговаряй бе, пътпадък. От кой род е Хана Спарух? Е, как от кой род? То е ясно, че е от мъжки род. А ти за рода Дуло не си ли чуло бе, чапло? О, скуси, бай предиручи, обаче аз работи само с най-големите марки. Той е дизайнер, а Дуло не го знам. Ей, киркинес, мисията ти не успешна. Мажи се сякат за последно, че за наказание ти прибирам всичките помади, мазила, оливи, зихчини, каперси, маперси и олиото също. О, но, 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 но! А, така? А, така, още, още. Значи оливерника от кухнята така хуба се намацотиш, къвто си Ерус. Направо да станеш Ерус на мацоч. И да ми потанцуваш, че голям танцор си бил, бе. Минкю. Ей, тя си полетиш, птицо на кукушинина. Той му викам аз истинско пернато. И излиза от изповедаването, ако ху мяко. Ся слизам и ще разпиртушиня. На третото място е палавата ръка на Тервел Пулев в къщата на Ви Брадър. За тая процедура Тервел май няма нужда от боксови ръкавици. Да, ама Лиана май има нужда от микрофон. Е, определено към масаж вървят нещата. Не от камера, а направо от... Стигнат самолет се вижда. Спалнята на Ви Брадър, както знаем, не е най-уединеното място за интимни масажи. Общественото мнение нададе глас и прекъсна естественото развитие на масажа. Трябваше да довършиш това, което започна там, ама... А, що? Къде? Ами там, от тук до тук и до тук. Тази нощ така и не успяха да се довършат. Смисъл масажа, затова на другата пак се почнаха. Еди, какво правиш бе, моето момиче? А? Какво правиш там, бе, коте? Кого ти? Какво правим, сменяме се? Вече се най-невинно, ама на сутринта и двамата са от гузни и по-гузни. Аз съм била в кушката и съм от колба. А, стига сте глупости, не сте, бе. Никой не мога да коментираме. Сме си приятели, кога това нещо? Явно отговоренето ми прилича на пушка, не имам идеи, защото пея. Не, не може да си говорим. Какво се създават интриги и тия настроения? Кой знае отвън какво как се пресъздава? Разбира се, че са долни интриганти. Ви Брадър показа черно на бяло, че между певицата и боксера отношенията са строго делови. Ма няма, говорите глупите, аз имам дете, ти имаш дете, имам жена. А, ти сте глупости. Обичам се, уважавам се. Тервел отчаяно брани благоверния си имидж. Пък като гледам, той имиджа вече потъна под хавлията на Лиана.
Но какво ще са тези кадри без коментар на водещата Алексър Чеджиева? Оха, предполагам, че след това, което видяхме току-що, хиляди мъже вече си мечтаят да целунат ръката на Тервел. Саше, така хубава смешка, направо си облиеш пръстите. Не те е срам. На второто място е поредният хит на Диан Неделчев, от който не само дървесата ги моли, но и ушите. Направо се чувствам дискриминиран от това парче. Танца много органично допълва илюстрацията на текст. Изключително. А тази рима влезе директно в съкровищницата на българската любовна гей лирика. Освен забавни, в текста има и доста поучителни моменти. И кога това? Ако сте умни, ще разберете кадера, си го запрете. Искаш да ме напляскаш или да ме пляскаш, да ме пляскаш. И един последен бисер от поетичния текст на тази социално ангажирана песничка. Според мен това е българският представител тази година за Евровизия. Не те чувам, запушен със ушите. На първото място е скандалът в музикална академия между члена на журито Здравко от Ритон и двама от коментаторите Рут Колева и Любен Дилов син. Академичният спор избухва заради поведението на изгряващата звезда Любен Христов, докато още беше в академията. Аз не мога да разбера защо е окей да обсъждаме, в смисъл, не е окей да се обсъжда нали, поведението на Петя, а сега изведнъж от двата кадъра на Любен, където надига някаква чаша, изведнъж става, той е зачерпнат. Мисли, че е някаква дискриминация. Имайте предвид, Петя, че... Петя е утвърдена певица, а той те първа тръгва по този път. А така! И какво? Как какво? Може си представим, като стане на възрастта на Петя, какво ще стане, ако доживее? Ми, Рей Чарлз е бил на хероин 30 моля години. Един пиаф е била на хероин. Ами стига с този снобизъм, Рей Чарлз! Лили Иванова била ли е на хероин? Този въпрос изригна направо от сърцето на Здравко. Лили Иванова била ли е на хероин? Стари мой приятелю, чуй годините. Стига се правихте на американци тука! Аз не се правя на американци, аз съм българ. Ами умръзваме от сноби! Тя е на системи, не е на хирург. Веднага се усеща отсъствието на дремещата в Любен Дилов свиня. Тя е на системи, не е на хирург. Не, аз се дразня, той когато не се снобее и ми се говори за Рей Чарлз на българска сцена. Ето, класическият конфликт между поколенията е на лице. Сега да чуем и личните нападки. И много моля хора, които не са пяли пред повече от 200 души, от които 30 роднини, да не ме апострофират, когато говоря за музика. Да се разбере. Не ли имате първи? Баста! Добре. Защото съм пяла повече от 200 души. Около 60 хиляди. Да, били сте в публиката, сигурно? Не, на сцената. Така ли? На вие може да сте били в публиката. На собствен концерт, в който са ви купили билети ли? Ей, Здравко, почти покани Рут да изляза да си примерят ритоните. Здравко, защо се изнервяш така? Изнервям се на снобарията. Няма и на чисто поклонничество, защото едни хора, една държава, която комунизма толкова години свърши. Не уважава себе си, никой не уважава никъде. Чуде се, на това място химна ли да пуснем? Интернационала ли? Аз си чудя, Рачков, музикална академия ли гледаме? Или пак Народния съд?